Ya, ¿qué es ese gatito? ¿Qué es ese mama? Mama. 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 Ahí está Tati. Tati. Ahí está. ¿Qué es ese? David. Tati. Няма ли ти прави клип, когато ми кажеш? Тати. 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 Айде, Гурго, кажи пак. Кажи, че много сладко го казваш. Айде, кот, ще спра клипа да знаеш. Дали? Тати. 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 Да, да! Да, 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 да. Тати, ма не ме изяжи. Мама. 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 Кажи да. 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 Много си добър. Кажи не. Не. Няма. Няма. Да, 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 да. Не ме изяждай. Не, не, изяждай. Няма. Няма. Какво няма? Какво няма? Какво няма? Мама. О, спокойно, спокойно. Кате. Спокойно, бе, тати. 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 Май ще ти спра клипа. Тати. Дин дин. Люлю. Люлю. Кажи ти. Люлю.